Колега Бабикян, здравейте. Добър ден. Как се чувствате в тия дни, така като човек, който преживява политическата обстановка? Много лошо ли отиваме? Какво отиваме? Не. Не отиваме към много лошо. Ние вече сме в положение много лошо, да кажа. Не вярвам да отиваме към много лошо. И каква може да е развръзката всичко това? Връщаме се към крайното противопоставяне. Партийни митинги? Да. Ние се върнахме към това още и 3 години според мен. И просто го бяха позабравили. Партийните митинги не са голямата драма даже, по-скоро факта, че няма производство на... Няма производство и буквално и преносни смисъл на думата, защото преди противопоставянето под някаква форма, макар и изкривена, раждаше идеи, раждаше каузи, имаше цели, които можеха да бъдат припознати като национални под някаква форма. Дали ще бъде НАТО, дали ще Европейския съюз, свалете член първи, върнете земята, каквото ще е. За повече социална справедливост. Сега в момента не се ражда нищо от партийното противопоставяне. Така че самите митинги приличат на постно скалъпени футболни агитки. Перверзията да започнат да се купуват избори, която пълзеше през годините, пълзеше първо в младсинствени групи, след това в места, където са и просто много бедни хора, след това плъзне в големите градове. Вече е стигнало до там, че се купуват и митингуващи, и протестиращи. Тоест перверзията изпълзя дори на ниво спонтанна демокрация. Дори тя е платена. Не казвам за всички, но вече достига такива нива, които човек се чуди къде по-нагоре. Разпознаваш ли за студентските протести, разпознаваш ли ръцете на тези, които са заинтересовани от това, което се случва? Зад да, в не знам, защото много трудно да манипулираш всички студенти, те са много чувствителни, интелигентни деца. Всъщност не бива да ги наричам деца, защото те политически се оказаха доста зрели хора. Така че това, че някой има желание да ги употреби за нещо и така нататък, просто си е направил много грешно сметката и много... или пък е хвърлил грешни пари. Те се дистанцират. Няма да му излезе. А знаеш какво ми хареса? Това, че те не се поддават на някои слабости, които показват всички протести, сега включително и летните, колкото и те да бяха така, там все умни уж хора, но те се поддаваха на ласката на медиите. Отидоха, прегърнаха се и свикнаха да обикалят от студио в студио и се забравиха и протестите и за какво бе, освен че повтаряха на него. Тези момчета, никой от тях не се полъска от поканите да се явят някъде в студията. Те стояха само там, не допускат медии въобще, не дават това, за да не бъдат, как да кажеш, олигавени, бих казвал от медиите. Това е много стойностно според мен. Тоест, да. те поне са наясно с опасностите, пред които са изложени. Не знам до кога ще бъде така, може би след година две ще ги видим до всички чужбина, но това вече... Може би, но съвестта, с която са там, е реално тази съвест, която политическата класа, каквото и да означава това понятие, не успя да прояви. Не можа да превалира като критична маса в дебата дори. Кано ли да надрасне сили на избори или нещо такова. Сега виждаме протестна мрежа, ранобудни, граждани, всякакви форми, под които се наричат едни места, на които се събират едни хора. На едното място са учещите в университета, на другото място са просто активно
битуващи в Фейсбук. На трето място са такива, които просто не им харесва, че тяхната политическа сила не е в парламента. Все едно, но през всичките тези години тези хора не намериха способността да избегнат точно това олигавене, за което става въпрос. И не само олигавенето, а вбиването на зверски клишета в главата им. Отробата на политическото ни и обществено статукво е проникнала и в тях, колкото и да е тъжно това. Те самите вярват в някои от нещата също, които се борят. И то подсъзнателно. Дори в начина, по който си говорим, дори в начина, по който колегите ми, дори моя милост, аз направя изключение, коментираме събитията, ние съзнателно или несъзнателно започваме коментара така. Аз политически пристрастия нямам, аз политически амбиции нямам. Да, да. Ние знаем, че политика... при всички. Да, ние знаем, че политиката е една неморална работа, ама те партийните нали, да имат сметка партиите от. Ама тя властта непрекъснато се коментира, че всъщност по-съзнателно дори тези, които се борят за промяна, не знам колко им е ясно за каква, но за промяна, те по-съзнателно живеят с усещането, че политика А е мръсна работа, партия Б е място за кариеристи, власт С е място за обогатяване. И те подсъзнателно в цялото си говорене дори странят от това. Ето това е нещото, което им бе вбито в главите на всички за изминалите не една, не три, а може би 23 години. Никой не говори за властта като за инструмент за производство на реформи. А знаеш, като слушам, да, като те слушам съсед, те ти бъдете в този черния списък? Пропуснал съм, сигурно мога да ме добавя. Пропуснал си. Ако са ми изтървали, то отворя, сигурно мога да ме добавят. И ще вземе да им се обадим да не включат, то така обидна работа. Аз като гледам колко там има доста умни хора, на които аз се възхищавам като автори и така. Ами да, определено. Това ми е странното, защото през всичките тези години успяха да убедят хората, че партиите са отвратително място. Да. А в партиите е едно място, където също има граждани. Разбира се, това се стои. Десетки хиляди, стотици хиляди, хиляда, все едно. Политиката е едно нещо, което го прави помежду си. Властта е едно място, на което би трябвало да си отдал част от живота си, за да провеждаш реформи и за да регулираш хора, време и пари. А кога ще почнем да прогнозираме евроизборите? Какво толкова мръсно има? Кога ще почнем да прогнозираме евроизборите? Рано ли още? А, не. Защо да е рано? Кой ще победи? Никой няма да победи. И никой не се интересува от победата на евроизборите. Е, на евроизборите се интересуват единствено като представително социологическо изследване за парламентарните. И така да е така. Толкова. Дали да има изварени или да няма? Ако се задържи горе-долу до сега както е било, може да няма. Може би, не знам. Вижте, избори могат да възникнат и от най-абсурдни ситуации, които... Това е друг въпрос. Дори горянските генерали не могат да изчислят. По елементарни причини. Кои сте горянски генерали? Всичките инженери на прехода, които обикновено наричаме като кръгът, еди кой си... Защо горянски? Монтерей, Бояна и не знам си кого. А Бояна се превърнали се в нарицателно вече. Като... Давам го за пример, че дори те не могат да изчислят. Да. Нали, ние можем да седим и много вперени да гледаме, Боже, какво ще стане с протестите, ще запалят ли парламента, да. Няма ли да го запалят. През това време 1000 милиона да излязат и да блокират мини Марица Исток и правителството ще падне. Okay. След месец и половина. Докато се занимаваме с това, може да се случи друго. Така че всичките докато седят и дебнат ева изборите, за да си мерят температурата, може да се случи нещо съвсем друго, наистина. И пак казвам, този срам от политическото, от партийното и от онова нещо, не лошото наречено власт, лошо-лошо, към което всички се стремят, не знам толкова лошо защо, гледа се с един такъв бомински провинциален свян към цялата тази част от дейността и се нарича... И всичките добри са кои?
гражданското общество. Какво значи това? Неправителствените организации. Какво значи това? Интернет мрежите. Какво значи това? Независимите блогъри. Какво значи това? Кой успя да убеди хората, че едното гражданство са събрали лошите, а на другото добрите хора, които са така действени. И от това произлиза извода, че те видиш ли са независими. Оттам и обективни. И много чувствителни. И непременно интелигентни. Сякаш, нали, ранния Блъсков, нашия мил приятел, нали, говореше за синьо-червената мъгла, още докато правеше 24 часа. Дали, ма тая мъгла се превърна в цялата ни атмосфера в момента, в съзнанието на хората. Те не могат да направят отлики. Кой е? Да. Добре. Благодаря ти много.